Цветен всичко ме гледате, аз съм да Best Pro Gamer, тук до мен е Дешбой, ама той е заглушил. И днес ще правя кандидатура за Adventure World на Nerdy сервера. Значи сега започваме. Та къща е малка, в смисъл е така изглежда отстрани. Тук си има така. Сега ви разведем вътре. Значи тук си има обзаведено е, тук масичка, честове, вазички, тук отгоре има печки, крафтинг тейбъл и честове пак. Значи това е за втората къща като цяло. Сега тук си има една пътека на другата. Това е тази пътека обърках. Значи сега ще ви покажа другата. Това е отвънка. Тук си има басейнче с декоративни дървета, така да го нареча. Сега ще ви разведа отвътре. Тук има един чест, който може да се поставям айтеми безполезни. Тук е обзаведено печки и тук отново честове, легла и други. Тук си има точно до прозореца едно такова за диванчета. И тук пак диванчета, може да гледаме хубавата гледка, ама то само дървета. И тук съм направена тераска, която ето тук може да видите през прозореца и да, съм направо. И тук си има пак е нещо като тераска, но обаче си излиза от къщата. Сега, значи на 13 години съм. Ще отделям в сервера поне почти цял ден ще игра в него. Да се развивам, да си правя глупости. Особено като и моите приятели се кандидатират, ако ги приемат и тях, не знам дали ще ме приемат, ако ги приемат и тях, ще играем заедно. На 13 години съм, играя от Minecraft от 2 години. Колко клипове ще качвам на ден? Ами 2 клипа на ден ще качвам максимум. 3. Може да са. Ще почна поредичка в сервера. И друго. Моля се отнасям с играчите добре. Да, мога. Бил съм чат хелпър къде ли не и съм си разговарял с хората. Не, че чат хелпър се бърка за приветера, но да кажа само, че мога да се отнасям добре с хората. И надявам се да ме приемеш. Това беше от моята кандидатура. И чао!